Здравейте хора, аз съм Неймар БГ и сега ще покажа една игра, едно малко видео, да го наречем като влог, нещо такова. Сега ще представя GTA 5, ето е, тя е малко, как да ви го кажа, хубава игра, ето и отзад кутията. И още изчакай малко. И сега. Ето е GTA. Това е, ако не знаете играта, 100% знаете. И ще снимам на нея. Ето е и отвътре. Да не мисля, че лъжа. Ето мога да извадя диска, ако ще ви го покажа. Никога не съм го вадил до сега. Днеска дойде. Ето го. Вижте, даже може да се огледате. То се вижда по нас. Това е компютъра, на който се... Малко старичко е нещо. Това е за PlayStation 3. Да ви кажа нещо за GTA, взимайте за PlayStation 3, защото на PlayStation 4 има малък проблем. Това е с тревите на GTA. Тревите. Когато минавате през тях, почва колата да почва да буксува. Това те препоръчвам ви PlayStation 3. И това ще е клипа. Ето ви е GTA 5. Чакайте. И ако искате, как да ви кажа, абонирайте се, дайте, това е влог номер 1, ще правя доста влогове. Ако искате да продължа поредица, абонирайте се, дайте ми положителен за клипа. И това ще и чао!